Но имате вече представа колко голяма може да бъде една дива орхидея в нашата природа. Този род е много голям, се говорят, има стотици видове. Всеки вид е адаптиран към определен вид или група насекоми. На български се нарича пчелоносно бръмбърче. Няма рога, няма изобщо такива подутини. Но апифера има само шахти.